Това тук е котката на Шрьодингер. Докато не погледнем в кутията, тя е жива и мъртва едновременно. Ами всъщност, това е Ервин Шрьодингер. През 1933 година той получава Нобелова награда по физика за уравнението, което носи неговото име. За нас Шрьодингер е по-известен с това. Как стигаш до тук? Годината е 1935 и Шрьодингер е бесен. Според двама смешници с Нобелови награди, квантовият свят се води от вероятности и идеята, че докато не наблюдаваш едно тяло, то е във всяко възможно състояние. Едновременно. И всяко едно от тези състояния е реално. Когато погледнем, тялото избира в кое от тях да бъде. Какво? Абсолютно разбираемо реагира Шрьодингер. Заедно с един любител физик, двамата се обявяват против тази откровенно абсурдна идея. Решен веднъж завинаги да спечели този бив, Шрьодингер предлага следния мислен експеримент. Нека поставим котка в непрозрачна кутия. Нека също така сложим и радиоактивен елемент, който след един час има 50 на 50 вероятност да се разпадне и да убие котката. Според квантовата физика, котката би трябвало да бъде жива и мъртва едновременно, докато ние не погледнем и не разберем. Но този експеримент е грешен. Неговата идея никога не е била да упрости квантовата механика или да демонстрира как тя се прилага в реалния живот. Напротив, той е целял да постави под въпрос отговорите, които най-великите умове на времето си са давали на необяснимото. Каква поука от тази история извличате вие? Ще се радвам да чуя вашите мнения в коментарите. За повече интересни видеа, следвайте Ами всъщност в TikTok и Instagram. Ще се видим в следващото видео.